Катедра земеделска техника от Аграрно-индустриалния факултет на Русенския университет Ангел Кънчев е с над 75 годишна история. Обучението на студентите се извършва от висококвалифицирани преподаватели по нови учебни планове, съобразени с държавните изисквания, съответстващи на европейските стандарти за обучение, по специалностите земеделска техника и технологии, аграрно инженерство и растениевъдство. За образователна квалификационна степен бакалавър. Катедрата извършва обучение и по образователната квалификационна степен магистър за специалностите биологично земеделие, земеделска техника и технологии, мелиорации, управление на техниката в земеделието, управление на технологиите в растениевъдството, обработка и съхранение на растителна продукция. Катедрата разполага с модерно оборудвани учебни зали и лаборатории, подпомагащи учебния процес по специалностите земеделска техника и технологии, аграрно инженерство и растениевъдство. За удобство на студентите, Русенският университет разполага с съвременно обзаведени общежития и студентски стол, университетска библиотека, спортни зали и съоръжения, разположени в близост до университета. Една от водещите специалности в катедрата е специалността земеделска техника и технологии, подготвяща висококвалифицирани специалисти, които могат да работят в частни и кооперативни стопанства и сдружения, като проектанти, конструктори и дистрибутори в машиностроителни фирми за производство и доставка на земеделска техника, в земеделски служби, в експертни комисии и други. Обучението завършва в 8-ми семестър с разработване и защита на дипломен проект. Завършилите специалността придобиват професионална квалификация машинен инженер по земеделска техника и технологии за образователната квалификационна степен бакалавър. Възможност за придобиване на широко профилни знания по технологии в растениевъдството и животновъдството, както и в областта на аграрната икономика и инженерното дело, дава специалността аграрно инженерство, която подготвя специалисти по отделни направления в земеделието, съчетава теория и практика за планиране, управление, изпълнение на дейности и контрол, самостоятелно или в колектив, в стопански единици по отглеждане, прибиране, съхранение и реализация на растителна и животинска продукция. Завършилите специалността могат да работят като консултанти в земеделски предприятия, предприемачи, експерти по проблемите на растениевъдството, животновъдството и техниката. Обучението завършва в 8-ми семестър с разработване и защита на дипломен проект. Завършилите специалност аграрно инженерство придобиват професионална квалификация аграрен инженер за образователната квалификационна степен бакалавър. Важна и перспективна специалност за университета и катедрата е специалност растениевъдство, подготвяща специалисти агрономи, които могат да работят в условията на разнообразно по форма и мащаби на производство земеделие. Завършилите специалността придобиват умения за управление на различни по размер собствени, арендувани или комбинирани земеделски стопанства, организатор-технолог за производство на растениевъдна продукция в кооперации, експерти в държавни и обществени институции, занимаващи се с проблемите на растениевъдството до нивото им на компетенции. Обучението завършва в 8-ми семестър с разработване и защита на дипломен проект. Завършилите специалност растениевъдство придобиват професионална квалификация агроном за образователната квалификационна степен бакалавър.
освен в Русе, катедра земеделска техника извършва обучение по земеделска техника и технологии в филиала на университета в град Видин. Завършилите студенти, обучавани в Русенския университет, са желани и търсени кадри на пазара на труда. Много от тях са се реализирали като водещи специалисти и менеджери в професионалната си област. Казвам се Светлин Стойчев, работя във фирма Rapid повече от 20 години, завършил съм Русенския университет, специално земеделска техника и технологии. Благодарение на добрата подготовка, която получих в университета, се чувствах от самото начало в собствени води във фирмата. Като сервизен техник, в момента съм менеджер сервиз. Русенския университет и по-точно аграрно-индустриален факултет и фирма Rapid поддържаме тясно сътрудничество вече повече от 15 години. По-голяма част от персонала на фирма Rapid са завършили в този факултет и специалност земеделска техника и технологии. В аграрно-индустриален факултет има лаборатория, оборудвана с машини клас на фирма Rapid KB, и студентите от земеделска техника и технологии получават практически насоки и обучения именно на тези машини. Горещо препоръчвам на бъдещите кандидат студенти в специалността земеделска техника и технологии на Русенския университет. Здравейте, казвам се Владислав Иванов. Завършил съм земеделска техника и технологии в Русенския университет. Имам влечение от малък към техниката, земеделската техника по-скоро. Благодарение на добрата подготовка, която получих в Русенския университет, успях да се реализирам като сервизен специалист в Rapid KB ЕООД. Препоръчвам на бъдещите кандидат студенти, които имат влечение към земеделската техника, да се запишат в Русенския университет в специално земеделска техника и технологии, и предварително пожелавам успех в реализацията. Здравейте на всички! Казвам се Мирослав Карапетхов и съм завършил специално земеделска техника в Русенския университет Ангел Кънчев през 1999 година. На този етап съм се реализирал успешно във фирма Варекс с продажбата и дистрибуцията на трактори и инвентар. Силно препоръчвам на всички кандидат студенти да изберат тази специалност в Русенския университет. Казвам се Пресияж Желязков, съм завършил специалност аграрно инженерство. Специалност, която е комплексна и ми осигури задълбочени и специализирани знания по растениевъдство, животновъдство, механизация и прилагането на съвременни технологии в селското стопанство. Участвайки по проекти, обиколих няколко европейски държави и натрупах богат опит. След като завърших, се реализирах като учител в професионална гимназия по механизация на селското стопанство село Средище. Преподавам теория по специализираните предмети. Взимам активно участие в обследването на полетата, агрономическите решения и извършването на всички земеделски операции. Дори и сега поддържам контакт с преподавателите ми от Русенския университет, допитвайки се до техните знания и опит. А за бъдещите студенти и тяхната реализация ще кажа: земеделие е имал, има и винаги ще има. В България не са много университети с над 75 годишна традиция, а Русенския университет е именно един от тях. Казвам се Магдалена Димитрова и съм горда възпитаничка на този университет и на една от катедрите, поставили неговите основи, а именно катедра земеделска техника. През 2018 година завърших специалност растениевъдство, една нова, но много перспективна професия. Тя осигурява широки познания както за земеделието, така и за животновъдството и за селекцията на културите. Сега работя като преподавател в професионална гимназия по селско стопанство Ангел Кънчев и обучавам бъдещите студенти на Русенския университет. Кандидатствайте онлайн на сайта на Русенския университет.